Емил Колев е роден на 2 декември 1990 г. в София. Започва своята футболна кариера в Левски, като преминава през всички техни детски и младежки формации. Колев е и бивш капитан на юношеския тим на сините. През 2009 г. е преотстъпен на Волов Шумен. Полузащитникът е играл в германския Бранденбург Зюд, а в страната ни е бил част от Шавда Ретрополе, Ливнишки герой, Локомотив Мездра и Волов Шумен. През миналия сезон той спечели промоция за първа лига с екипа на Витоша Бистрица, но въпреки това е предпочел да играе във втора лига. Старши тренерът на Ботев Гълъбов, Светослав Тодоров, добре познава качествата на Колев от работата им през 2013-2014 година с отбора на Добруджа и не случайно ще разчита на него в предстоящия сезон.